В горещите дни на месец август, четвъртия кръг от FBET Лига ни направи свидетели на общо 6 интригуващи срещи, след като два двубоя бяха отменени поради ангажиментите на тимовете в евротурнирите. Дербито между ЦСКА 1948 и ЦСКА бе отложено, а същото важеше и за този сблъсъка Ботев-Пловдив-Лудогорец. Въпреки това емоции и попадения не липсваха, а в следващите минути ще обърнем внимание на всичко по-интересно. Останете с нас! Началото на кръг номер 4 беше дадено в столицата, където на стадион Александър Шаламанов Славия посрещна Спартак Варна. Драконите натрупаха 7 точки от първите 3 кръга, но белите бяха готови да стопират тази серия. Дълго подаване към Мартин Зейдорф. Ще успе ли Зейдорф да играе с топката? Успя да свали. Възможно за Карфо Биен, 1-0 за Славия. В 10-та минута Славия открива резултата с първата си по-сериозна атака в половината на Спартак Варна. Първоначално изглеждаше, че проблемите за соколите са отминали. Отлично начало за Славия. Галин Иванов. Нов изстрел на Галин Иванов. Получи се рикошет. Играта се поизравни, няма много опасности пред двете врати през последните минути. А именно такава ще последва пред Светослав Вуцов. Ахмед Ахмедов изстрел 1-1. В 34-та минута Ахмед Ахмедов не показва своята радост, но пето попадение в четвърти пореден двубой за голмайстора на Спартак Варна. Колеба се централния нападател на Славия дали да влезе в това единоборство. Сега е отново добър авантаж, след като Ангел Грънчов бе фаулиран. Ромее Шивей, възможност за Спартак Варна, греда. Ахмед Ахмедов с опит за добавка, която изчиста пред голнията. В крайна сметка Лъгов удар в полза на Спартак Варна. Квентин Зейдорф може да направи така, че Славия да има отново аванс в резултата. Галин Иванов получи се рикошет. Денислав Александров 2-1 за Славия. В 46-та минута Славия отново повежда. А отново Квентин Зейдорф бе с основна роля за това попадение. Този път Галин Иванов нанесе изстрел към вратата на Мартин Величков. Получи се рикошет, за да може топката да попадне на пътя на Денислав Александров, който да отбележи първия си гол за сезона с фанелката на Славия. Сега Владимир Николов. 3-1 за Славия. В 49-та минута белите правят много важна стъпка към първи три точки през този шампионат. Владимир Николов с първо попадение също за тази кампания. Славия категорично, можем да кажем, победи отбора на Спартак Варна с 3-1. Със само един успех от началото на сезона, Арда трябваше да гони трите точки пред... Той влиза към наказателното поле, не се реши обаче да стреля вместо това. Набил Макни вкарва своя трети гол в родното първенство. Ефективността на 22-годишния тунизиец е повече от впечатляваща. Именно Чиносо Фор, най-добре пасиран удар, след това възможност и намеса от Анатолий Господинов в 89-та минута. Триумф за играчите на Александър Тунчев над тези, предвождани от Веселин Великов.
На стадионът Стара Загора Берое трябваше да затвърди блестящото начало на сезона с нов силен матч. Този път съперникът беше Локомотив Пловдив, а цената не беше само 3 точки, а и триумф в битката за Тракия. Винисиус Белоти. Подаването е за Сантьяго Годой. Отново пада Годой. Това вече е наказателен удар за Берое. Той обаче няма да бъде отсъден, тъй като е имал засада. Ето и графиката с ВАР. Шанс за Берое. Няма кой да засече подаването. Поредна грешка и този път Берое с шанс чрез Стефан Гаврилов. Той успя да продължи топката наляво. Жорди Говея към Белоти. Удар на Белоти и спасяване на Мартин Луков. Ето за това положение чакахме толкова време. Отново надясно към Дем. Димитър Илиев в наказателното поле и очаква центриране. И двамата футболисти обаче на Берое, които са около Митко Илиев, са по-високи от него. Така че трудно може да разчита Тана на Лохмозов на нещо по-интересно. Тук обаче може да се случи това, което Любослав Пенев иска да вижда от неговия отбор. Жулиен Лами се бе включил в атаката на Локо Пловдив от фланга, влезе навътре и с глава прати топката във вратата на Берое. 1-0 за спърфовете в 58-та минута. Неда. Това е добра възможност за Джани Политино да центрира. Получи се рикошет. За малко топката да влезе във вратата. Джани Политино загуби в наказателното поле. Грешка обаче, това е възможно за Берое. Мартин Луков с трето спасяване в матча, трето важно спасяване. Берое атакува. Шанса за Джани Политино, центриране. Там има ли кой да играе с глава от отбора на Берое? Блокиране, удара на Франциско Сагардия. След това шанс отново. Няма обаче кой да засече топката. Закъсня с много малко Сантьяго Годой. Първа загуба за Берое се очертава, но има още време. Този рикошет обаче прави резултата 2-0. Много изненадващо попадение, което успя да вкара Христо Иванов. Може би малко късметлийски гол, но той бе на точното място и да се възползва от това центриране. Локомотив Пловдив записва втора победа от началото на сезона на негостоприемно място в Стара Загора, където Берое продължава да чака първата си победа след равенството с Локо София. Късният съботен матч противопостави Левски на Крумовград. Специален матч за Станислав Генчев, който се изправи срещу бившия си отбор. Още по-специална бе вечерта за феновете на сините, които бленуваха за нов успех, запазване на 100% актив и още една седмица на върха. За Евертон Бала, който е в наказателното поле. Остро подаване. Не намери нито един свой съотборник Евертон. Топката в краката на Майкон. Янко Георгиев показва брилянтна реакция. Напрежението остава пред вратата на Крумовград. Ще центриране на Евертон Бала. И това 1-0. Александър Колев бележи в 10-та минута. Може би Алекс
Пловдив най-после сбъдни и мечтата си да отбележи с екипа на Левски и то на стадион Георгия Спарухов. Свободния Джавател Джимини, когато той воде топката, винаги опасно. Вече наказателното поле Джавател Джимини, удар по край. Десния страничен стоп на Янко Георгиев. Атаката на домакините продължава. Далечен удар на Карл Сухене. Не бе безопасно това положение. Или сега с подаване топката рикошира там, каква намеса на Цунами. Такви аплодисменти бе посрещнат Сангаре на терена. Позина именно той с топката, показва едно от най-силните си качества. Успя да надбяга Пушдар Кацаров, пас към Елджимили и отлична намеса на Янко Георгиев, който в тази 58 минута запазва предината на Левски само от едно попадение. Още една атака на домакините, още една добра намеса на Янко Георгиев. Но и при двете изпълнения силен отговор от страна на Янко Георгиев, който и в тази среща демонстрира, че е един от най-добрите вратари в ФБ Лига. Но тук няма си какво да направи. 2 на 0 за Левски, 59-та минута. Мустафа Сангаре бележи и сривява феновете на стадион Георгия Спарухов. Е, тук при това изпълнение на французина, дори безупречен до този момент Янко Георгиев, нямаше отговор. Сега с центриране топката е в краката на Майкон. Забави се бразилица, въпреки това успя да нанесе удар. Сега Марин Петков, пас към Мустафа Сангаре. Той пък демонстрира своята скорост. Сангаре, центриране. Янко Георгиев с недобра намеса. Топката е в краката на Джавател Джимили. Получава се много сериозно разбъркване там пред гол линията и с общи усилия. Поне към този момент защитниците на Крумовград успяха да изчистят. Асен Митков сега. Асен Митков видя Мустафа Сангаре и го намери зад гърба на нападението. Мустафа Сангаре пас към Алекс Колев. 3 на 0 в полза на Левски. Второ попадение на Алекс Колев. А видяхме какво могат Мустафа Сангаре и Алекс Колев, когато са един до друг на терена. Асистенция на Мустафа Сангаре и втори гол за Алекс Колев. Прегръдка между двамата. Класическа победа за Левски и четвърти пореден успех от началото на сезона в ЕФБет Лига. След два отложени мача в неделя, дуелите в понеделник стартираха със столично дерби между Септември и Локомотив София. На хартия железничарите бяха фаворит след успеха на Черноморе в миналия кръг, но футболистите на Николай Митов знаеха, че е време за спечелване на първи точки. Сега Доналдо Ацка за Красимир Станоев. Краси Станоев с изстрел покрай вратата. Комбинация и стрел право в ръцете на Димитър Шейтанов. Светослав Диков обаче ще достигне до това подаване. Комбинира с Краси Станоев. Прекрасно движение. Красимир Станоев 1 на 0 за Локомотив София в 10-та минута. Изключително нападение, проведено от страна железничарите. Локомотив София взима предимство в резултата.
няма нарушение до този момент. Успя да отнеме Красимир Стенов и Светослав Диков с възможност за комбинация и за изстрел. Реши да избере втория вариант. Неуспешен. Славчев изстрел на Доналдо Ацка. Трудна позиция. Пицолис за Диков. Бруно Франко вече в наказателното поле. Центрира на Бруно Франко. По-скоро удар. Спасяване на Димитър Шейтанов. Сега спорно подаване от страна на Александър Любенов. И възможност за по-добър изстрел. Трябва да го кажем за Бертран Фурие. Няма нарушение сега срещу Пицолис. Възможност за Жан-Пьер да Силва. Успя да комбинира все пак с Фурие. Добре се освободи от Бруно Франко изстрел. Попада топката обаче от грешната страна за Септември на мрежата. Жан-Пьер да Силва успя да отнеме на Доналдо Ацка и вече с достатъчно празно пространство пред себе си. Доналдо Ацка вижда жълтия картон, което означава, че ще получи и втори. Четвъртия кръг се оказа и третия неуспешен отпит на Септември да спечели точка и дори да отбележи гол. Последната среща от кръг номер 4 се падна на Черно море и Ботев Враца. Моряците, вече без ангажименти в Европа, насочиха фокуса си към родното първенство, докато отборът от Северозапада продължаваше да е закотвен на дъното. Топка в наказателното поле, изстрел към вратата на Федерико Бариус, неточен. Бързо изпълнен тъч, много навременни действия от Асен Дончев, а сега топката рекушира в гредата. След страховити изстрел от дистанция на Бубакар Трауре. Дончев. Добро подаване, в последствие имаше изстрел с глава от страна на Живко Атанасов. Меко подаване на близката града, възможно за Ботев Враца. 1-0. Брайан Перея се разписва в 35-та минута. Айде, айде, айде! Панайотов. Меко подаване в наказателното поле, изстрел с глава. Топката избита, след това обаче прошка няма. Владко Дробаров в 40-та минута. Много бързо, след като Ботев Враца излезе напред в резултата, възстановява паритета. Дуду. Добри действия на Дуду. Може да стреля по диагонала. Избра обаче ударът му да бъде насочен към близкия ъгъл на вратата на Федерико Бариус. Пазва в наказателното поле, неточен изстрел. Добро подаване, 2-1 за Черно море. В 70-та минута, кой друг може да влезе в обувките на героя за Варници, ако не Васил Панайотов? Победата на Черно море срещу Ботев Враца с 2-1 за финал на четвъртия кръг в ФБ Лига.